Собствените пари ги инвестираме в чужди проекти, собствените си проекти ги правим в чужди пари. Такъв е принципа на бизнес планирането. Никога не инвестираме собствени пари в собствени проекти. Обяснявам защо. Една от големите причини много бизнеси да не успеят да пробиват, нали, все, дори с хубави идеи, дори с добри бизнес модели, с хубави продукти, че не успяват да привлекат достатъчно капитал. Идеята да продаваш повече неща лесно идва на ръка на човек. Но знанията и е уменията как да го правиш са нещо различно. Тук основното нещо, което мога да кажа, е наистина малко да се образоват в сферата на предприемачеството. Тези от тях, които искат да правят бизнес. Защото виж, един човек учи 5 години за да стане заболекар. 4 или 5 години да стане електроинженер. 6 години да стане юрист. Между 4 и 6 години да стане художник или скулптор. Защо хората си мислят, че без един ден образование могат да станат предприемачи? При условие, че да най-трудната професия на света с една масажистка се спомням в Русе, от февруари до декември, колко там, 11 месеца, да а, една година да го сложим, беше работила 9 години, изкарваше 800 лева оборот. И аз си обещах, че ако ме слуша до края на годината, ще изкарва 2500 лева минимум. И тя беше абсолютно скептична. Така, вика, невъзможно е това. В Русе, той, те са бедни, никой не по Тази жена я хванах, Значи почнахме. Септември вече изкара 2500, нали? Постепенно дигахме. Октомври 300, ноември леко падна там на 2900, декември 3500 и вече следващата година се беше трайно 3000. С същата услуга, в същия град, всичко същото, разбираш Просто някакви базови неща по търговия научи как се правят. Магия! Здравейте, лове! Днес ще говорим за бизнес планирането. Това е видео специално за хората, които са в курса по търговски умения и в курса по финансова грамотност. Специално за вас. Здрасти, Ачка. Здрасти, Цо. Подготвил съм въпроси, от които най-вероятно ще възникнат още въпроси. И тъй като това е специалното видео за всички. Вътрешното видео. Вътрешното видео. <съща> а, съм подготвил въпросите, които най-често получавам да. от хора, които искат да стартират собствен бизнес. Първият е какво трябва да реша. Преди да стартирам собствен бизнес. Може би най-важното нещо, което един човек трябва да направи при да стартира общи, о, нали, о, о, собствен бизнес, е да реши точно по какъв начин иска да е полезен на хората. Много хора тръгват с посоката от как мога да изкарам пари, кое е модерно, коя е, да речем, ниша сега е на така гореща, което то няма лошо принципно в това, обаче това не е много дългосрочно, защото нали мога да се набиеш в някаква ниша, която временно да е окей okay, и после да не е окей. Okay. Също така може да не ти хареса. Има много неща, от които могат да се изкарват пари, но всъщност да не са много на сърцето на човека. Истината е, че парите са много слаб мотиватор. Това е много голяма истина в живота, особено в бизнеса, в бизнес планирането и огромна грешка да стъпим на това. Откъде са правили пари? Ма пари са правят по всякакви начин. Хората по всякакви по абсолютно начини изкарват супер много пари. Въпросът е човек как иска да е полезен на обществото. Това трябва да реши стартово според мен. И вече от там на база на това свое решение, че еди кой си начин, нали, виждам, еди какъв си проблем виждам, еди по какъв начин мога да го реша, вече да почна да създава бизнес идеята. Това е според мен много, много важно. Също така, може би е важно от финансова гледна точка да знае колко пари иска да изкарва. Между другото, това също е доста ключово, защото в крайна сметка той трябва да живее по някакъв начин. Нали, ако не е доволен от живота си, чисто материално, това пак не е окей. Okay. Дори бизнеса да му харесва. Има такива бизнесмени, знаеш, с по-малки бизнеси, които Харесвам това, което правят, обаче много малко пари изкарват, което пак не работи. Така че, може би, как искам да съм полезен на хората, точно по какъв начин и съответно колко пари искам да изкарам. Това са две много важни теми. И вече след това, вече мога да мина там, да се избере конкретен модел, по който да се работи. Да се създаде самата бизнес идея. това всичко започва с бизнес идеята. Скоро говорих с един приятел, който има по-скоро малък бизнес. Той каза, че преди да стартира своя бизнес е очаквал да печели много повече пари. Очакванията са били сериозни. Им каза, че в момента има проблем с персонала, има проблем с клиентите, сериозен, комуникацията между персонала и клиентите. Каза, че ако липсва от бизнеса, няма просто кой да приеми клиента. И в тази връзка ми каза, че въпреки, че инвестицията е огромна, тъй като да стартира, да е огромна, няма достатъчно добра печалба. Печалбата му е Грубо каза, че печалбата му е около 5000 лева, той е с две деца, и yeah. каза стигат, не? Защото в България 5000 лева гора-долу стигат. каза няма как да го развия. И сега след толкова години трябва да го сменя с някакъв друг бизнес. Yeah. В тази връзка имаше съвети, които можеш да дадеш а, към хората, които те първа планират. Как те да организират процеса по-правилно или по-скоро как да го планират така че да, да минимизират да шанса да нямат добра печалба. Тоест, ние може да, да си мислим, привидно изглежда, че а всъщност при да ми сподели, и аз мислех, че бизнесът му изкарва много повече пари. Да. На външен вид е витя, голям бизнес, много работници, да. а, скъпо оборудване, сериозни клиенти. В следващия момент просто оборота е голям, но печалбата имаше съвети в тая насока. Ами със сигурност мога да кажа някои неща, тъй като това е масов проблем. Просто да, да напомним на, на зрителите, че 95% от бизнесите, които са възникват в България, фалират до петата година. И само от останалите 5%, само 4%, само, никога не издат на търговска печалба. И само 1% всъщност от бизнесите реално работят дълго време и разкарват някакви нормални пари. Сега тия 5000, за които ми говориш, това не е, нали, сега, не, че е лошо, обаче 5000, това не е точно бизнес, разбираш, това е средна заплата. Нали, то не е малко сериозно да се предприемаш, който изкарваш нали, 5000. Нали, ако нямаш потенциал за развитие. Ако е някакъв етап от развитието е окей. Okay. Но както той човек е казал, че няма на къде нали, вече, то това не, не по-добре да се зарежи, защото то е абсурдно. Ти с 5000, кое е по първо Има и преди, че един бизнес, когато се прави, в бизнес плането задължително, трябва минимум, ама минимум 30% от печалбата да се заделят. И да не съпипат пипат, да се трупат. 10% се заделят за дългосрочно развитие, 10% се заделят за средносрочно развитие и 10% за краткосрочно развитие. Какво значи това? Ти, като имаш, ти трябва да тестваш някакви неща, като си бизнесмен. Нали? Така. Тоест някакви неща, които утре да може отново си адекватен на пазара. Примерно, да речем, той, щом с машини, казваш някакво оборудване, може би трябва да тества да купи нова машина. Да си отделя средства, защото минават 5-6 години, някоя машина вече е стара. Той трябва да купи нова. Трябва да има рез... финансови резерви. Може би трябва да експериментира, да речем да въведе нови процеси нали, в самата фирма. Може би трябва да въведе система за обучение на персонал. Може би трябва да въведе система за а, търговски умения на себе си на персонала. Нали. Една фирма има нужда от много неща. Той не може да заделя средства за развитие на фирмата. Тя тази фирма рано или късно ще умре. И с 5000 той няма как да, да отделя пари за всичко това. До той, момента, не... в който не му се наложи една машина, той... Мисля, че я напечава, после купува машината и време, но отива назад. Това. това още не е бизнес, това е някаква форма на най-чисто, да речем. нещо е такова. Добре, в тази връзка, как хората, това много често ме питат, особено хората, които гледат финансова грамотност, как да намерят това, което е пък полезно за хората и променя да. живота им в дългосрочен план. Това е някакъв въпрос, на който повечето хора много трудно се да, отговарят. Да, Аз се радвам, че вече имам някаква посока и това да. помага наистина на хората в дългосрочен план, но пък остава една част от тях, която Разбървам трудно да им е да, да решат. Да. Само да довърши отговор на предния въпрос, защото не го довърших съвсем. Все пак на как да преценят това за печалбата. Тук основното нещо, което мога да кажа, е наистина малко да се образоват в сферата на предприемачеството. Тези от тях, които искат да правят бизнес. Защото виж, един човек учи 5 години за да стане заболекар. 4 или 5 години да стане електроинженер. 6 години да стане юрист. Между 4 и 6 години да стане художник или скулптор. това е нормално Ли в съвременния свят. Защо хората си мислят, че без един ден образование могат да станат предприемачи? При условие, че да е най-трудната професия на света. Тя е много по-трудно от това за болекар, много по-трудно от това да си електроинженер и много по-трудно от това да си художник. това е най-най-трудната -най професия на света с предприемач. И моят съвет е наистина да намерят образование, да отделят време по-скоро, да, нали, да, се образува в тази посока. Предприемачеството има няколко аспекта, на които трябва да се обхванат, за да може човек наистина, как да кажа, е на тия въпрос, който ти ми задаваш, да се намери отговор, защото той няма... Е така, изречение, нали, да се, но не е възможно да се отговори на тях първо предприемача трябва да, е, да, има базови познания по економика, как работи света, по бизнес планиране, това, което не нали се говорим в момента. Базови познания. Какво означава економика? Защото тя полезността идва от економиката. Нали? То е, това е все едно понятие от економиката. Какво означава си полезен? Какво означава си дългосрочно полезен? Кои индустрии имат потенциал да продължат да съществуват след 20, 30, 40, 50 години? Начинът, по който аз планирам да вляза в дадената индустрия, такъв ли е, да ми позволи да работя 20, 30, 50 години или по-скоро не? Нали, продукта, който ще създам, конкурентна се дали го създавам. Има ли дори хора, които предлагат също нещо или подобно нещо? Или е абсолютно празен пазар? Какъв е потенциала? Бързо да ме настигнат, ако съм първи да речем в някакъв посока. Нали, имам ли някакво конкурентно предимство, което дори да се появят други нали, хора на пазара, аз да мога да оцеля на този пазар? Имам ли стратегия да се развия и персонал, както този е човек? Имам ли стратегия да разширя бизнеса? Имам ли стратегия да изляза в чужбина? те са супер много, неща, които нали, човек нали, тя не може във всичко да обхване в един подкаст, нали, но като цяло това е много важно да се научи, да се отдели време да се научи. Това е едното нещо. Бизнес план. Второто нещо. Човек задължително трябва да разбере от финанси. За да не се окаже с огромни обороти и нулева или много малка печалба или дори на загуба. Това е много често е срещано. Хора, които имат добро бизнес мислене, но слабо финансова култура, нали, слаба финансова култура, изведнъж се оказва, че не работят по по 10 години и накрая няма нищо на Мегдал. Защото то е не е едно и също. Да разбираш от финанси и да разбираш от бизнес. Това е второто нещо. Финансите. Трето нещо е трябва задължително много добри търговски умения. В крайна сметка, какъвто ще да е бизнеса. Онлайн, офлайн, архитектурно бюро, семки да продаваш на пазара, софтуер да правиш, дънки в магазина. Накрая края нещо, трябва да се продаде на някой. <laughs> Под някаква форма винаги опираме до това. Така че без търговски умения не става. След това, задължително трябва добри познания по организация на време, хора и ресурси. Така наречения менеджмент. Дори сам човек да е, нали, one man show, като стартираш бизнес, то пак трябва да направиш график, трябва да систематизираш приоритетите. Пак имаш някакви ограничени ресурси, време, може би някакви финансови ресурси ограничени. Ти трябва да се впишеш в това цялото нещо. Утре ще имаш някакви партньори, някакъв екип, трябва да можеш да управляваш то целият процес. Нали, това също много често се пропуска и съответно тези четири съответно, неща са задължителния минимум, нали, като знания, не максимум, нали, задължителния минимум като знания, нали, които човек трябва да има за да стане Въобще не включвам дори в уравнението пето е елемент, който се предполага, че е там и това е да си човек да е добър експерт в областта в която ще работи това не го слагам, защото знам, че има хора бизнесмени, които правят бизнес без нищо да разберат от тях. Нали, но това си е задължително. Ти трябва да си добър експерт в това, което ще правиш. Нали, няма значение. Така че човек, ако иска в определена посока да работи, трябва в тия пет направления да отдели време се образова. Според мен е нормално това да отнеме 2-3 години. Това съветвам хората. Да отделят 2-3 години, да се подготвят за реалния бизнес. Не пречи през това време да тестват идеята в малък мащаб, да направят някои неща, Това, да, да подработят, да речем продукта. То не пречи да си буташ самия процес, но в, през това време да натрупаш знае. Иначе губиш много пари, губиш много време и накрая пак си след 5-6 години с неизходна позиция. Това е чуко, колко време го работиш в този бизнес? 20 години. Той го е наследил създадене преди 20 години. Но после той колко го работи? От 5. Ето, това е статистиката. Пет години той вече е видял че на Кеп. Той още като го е вземал е бил така. Нет, в опитите си да го разви, каза, имаше времена, в които имаше повече хора, които работеха за нас и имаше повече средства. А, факт е, че когато той ми го разказваше, аз си мислех, че те са от най-големите в окръга. А, не, после си почнах, почнах да, да разбирам защо предните, предните хора, при които съм хора за същото обслужване, винаги са били one man show, т.е. сами работят за себе си, или пак са двама, или пък станат двама, после стане пак един. Просто бизнесът е такъв, че в повече случаи ако е много нисък прага, може всеки да го започне и обикновено някой като отиде при някой друг и се научи на него, заминава да си го прави сам това нещо. Да. И това е основният проблем. И това често го казвам и в подкаста, че ако е много нисък прага за стартиране, буквално влиза всеки. Да. И добре. Просто това показва, че той пак е в статистиката. Няма значение, че го е наследил. Той е работил от 5 години. Това е. 5 години по-късно той вижда, че нещата не върват на добре и на път да излезе от този бизнес. И това е статистиката просто. Горе-долу е така. До 5-та година 95% спират. Добре, има ли конкретен бизнес модел, който да помогне на хората да, да, се ориентират. Или да вземат решение как да делегират бизнеса, или дали бизнеса е за тях. Има ли някакъв бизнес модел, който помага в тая насока? Не, всеки бизнес е за всеки. Аз не мисля, че има бизнес, който е за някой. Просто има хора, които за дарен бизнес все още не подготвят. Първо, аз в момента нищо не разбирам от петролни продукти. Да речем, нали? Да. Тотално нищо. Защото... Това не означава, че след 3 години не мога да съм един от най-добрите експерти в света. Така е. Ако, ако да започнеш ще да работиш, най-вероятно Да. Това искам да кажа, така че то няма значение какъв е бизнеса. Бизнеса, това, което може да ориентира хората да се изградят бизнес модела, е с какво искат да са полезни на обществото от това, с което почваме. Има четири неща, с които може да си полезен на хората реално. Да им решаваш проблеми, свързани с здравето, проблеми, свързани с финансите, проблеми, свързани с семейството и проблеми, свързани с смисъла на живота. Колкото, е, колкото е по-съществен този проблем, защото не нали, в сферата на здравето има, нали, примерно, проблем, нали, по-малко съществени проблеми, по-сериозно съществени проблеми за човек. Колкото проблем е по-съществен и колкото нашето решение, което ще създадем е по-усезаемо за него, той, той, го, той осъзнава, че му помагаме в тази посока, толкова по-добър, стабилен и печелив ще бъде нашия бизнес. Затова дам такива крайни примери. Първо, ако човек е сърдечен хирург, или колекува някакви брак, да речем, най-вероятно няма нужда от прекалено много реклама е, прекалено много нещо да прави. Той просто е много добър. Нали? Решава осезаем за човека проблем. Той е, че не получи решение, че ще умре. В същия момент, това е сферата на здравето, в същия момент, ако продава кане за филтра на вода, нали? това пак е свързан с здравето проблем, нали? но може би не е чак толкова съществен и може би човека няма чак такова, не е толкова, как да кажа, осезаемо да променя живота му, като му прави една кана за вода. Това искам да кажа. Нали? Че има има нива. Всичко друго, нали, хора, които правят бизнеси извън, които нямат, а, които не са директно насочени към решаване от тия четири проблема, са абсолютно економически безсмислени. Те нямат економическа логика. Тия, тия бизнеси, съответно, от там нататък нормално е да са нископечеливши или пък да са е така, нали, на смисъл, има, утре няма, нали, в такъв смисъл, бързо да изчезват, хората да не са лоялни към тях. Примерно, е, бутка за цигари и алкохол, да речем, това е абсолютно безсмислен бизнес. Той няма е никаква логика економическа, няма е никакъв смисъл за хората, няма смисъл за никой. И тъй като големия процент в съвременните бизнеси са такива е безсмислени заради потребителското общество, заради потребителския тип економика, който е създаден преди 40-50 години. И затова всъщност някак си е станал нормално, като кажем бизнес, е тия неща като бутка за хамбургери или пък магазин за цигари, алкохол или да речем а, снимане на снимки и продаване в шатър сток, нали има такива сега, Това някой да си мисли, че е бизнес, разбираш ли? То не е. От смисъл, в економически смисъл няма, освен повишаване на потреблението. Какъв съществен проблем решава това е и на кого? Никакъв. Нали? Обаче, тъй като последните 40-50 години економиката е изкривена, това някак се приема за нормално от повечето хора. И сега, в момента, защото тя се завърта на обратно, защото нали, това е много нездравословен тип економика, потребителската економика. Нали, тя е безсмислена. Дългосрочно. И тъй като в момент това свършва, на следващите 10 години ще наблюдаваме как потреблението почва да пара вече. Това се вижда, нали. Почва другия обратния цикъл и сега изключително много професии и бизнеси ще изчезнат. И хората много ще страдат. Те си е смислили, че да имаш бутка за вафли, бизнес. Нали, защото те ще изчезнат тия бизнес, просто няма да ги има. Добре, това е което ти сподели е част от решението на, на, на да. хората, които вземат. Ако да искат започна. да са предприемачи, трябва да се подготвят да бъдат предприемачи, да решават съществени проблеми на хората. Това е. Шано истории, никакъв смисъл, няма още да занимавате, ако нали, по-добре работете за някой сериозен бизнесмен. Колко, нали. Скоро правих а, видео с Храбрен Банков, с един приятел, който сподели, че дава 12 000 лева за последния курс, в който е, защото курса е щава да го научи на търговия. Тоест да. .е. да продава по-добре. Да. И ми каза, аз знам точно как продават тези хора. Въпреки всичко си купих курса, защото спестява време. Да. А, в тази връзка, а, как хората, които искат да стартират бизнес, ти казваш две години, поне 2 три години, да. А, могат да ускорят процеса или по-скоро доткъде да вземат допълнително знание. Тъй като много често ето, хората започват, създават бизнес. Аз съм убеден, че бизнеса, за който ти споделих, който от 20 години функционира, а, има вариант да направи продукта по-добър, процеса по-добър и според мен има вариант този е бизнес не да изкарва не, не двойно, ами петорно повече да. пари, защото съм сигурен, че има такива бизнеси, които го правят вече. Да. Въпросът е как един човек, който е вътре в такъв бизнес, Вижда, че м има много конкуренция, цената пада, чуди са вече как да спести дерия си или как да го yeah. да открадне ток буквално да се премести yeah. скоро а, мои приятели, които имат производство, се прехвърлиха в, а, да работят в фитнес зала, бивша фитнес зала, такава общинска, защото там тока бил на нормален, а да, не, но разбирам, това си демили само да. и само да, да изкарват yeah. някакви пари вече се чудят как да се увеличат печалбата, да. защото продукта просто е ниско стоеностен да. и конкуренцията е ужасна. И те почват вече да се чуят от къде да изтискат. За да не се случва това, имаш ли някакви насоки, каква книга да се прочете или не не става нещо допълнително. Не, където... не става с книги. Не става, бързо не, виж, не мисля, че мога да стане. В някакви много частни случаи, където човек сега да знам, може е някакъв талант такъв, нали, пардонен, в това ще е едно на 10 хиляди. Нали. Масовия човек просто трябва да 2-3 години, и да учи, това е. Няма как ще стане толкова бързо. Той не е само го прочетеш или някой ти го каже, това го внедриш. Аз ще давам ти пример. Примерно в курса по търговски умения, който нали, сега в момента водим в академията, нали, нашата, той е тримесечен. Има 13 седмична програма за развитие на търговски навици. Аз не да, с... Тя е 13 седмична програма да развиш някакви елементарни търгове. Това, е, това е елементарно, разбираш да го направиш. И, от... и, аз съм я правил на времето, като почвах, съм я правил 4 пъти тази Програма, той не става от първия път, разбираш се. Ти, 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 ти го правиш, те тия 13 седмици и ти си усвоил на 15% нещата. Да. И после я правиш пак. Да. И после я правиш пак. И така, това, това е. Това как... ми се е случвало много пъти. Еми да, той е като фитнеса. Искаш да станеш много як, да дигаш 150 от лежанка, правиш 6 месечна програма и от 70 дигаш на 90. И то в добрия случай. Да, и после пак 6 месеца от 90 дигаш на 105 примерно. И после пак 6 месеца от 105 дигаш на 115. И после пак 6 месеци. и след 3 години животи е здраве. Ако не се контузиш. Да, си вече може би на 150. То е нормално, но не смисъл. Не може хоп-хоп. Така че как... 2-3 години това е в добрия случай. Ако човека натиска здраво. Ако здраво натиска. Иначе такива тип 2 седмици, 2 месеца, 3 месеца. Да. И в нашите курсове ти виждаш обратната връзка. Хора, като дойдат, наистина след 3 месеца имат наистина съвсем различна представа. Нали, имат това осъзнаване, къде да тръгнат, как някои неща да променят, за да живеят много по-добре. Но това, сър, е старта, това не е края. Това е началото на процеса. В моя път е показал, че в сферата на финанси, защото аз все пак съм финансист, значи хората, реалната промяна идва някъде след 2, 3, 4, 5 години. Това е истината. Реалната промяна. При това е един процес на осъзнаване. Да, той може да е малко по-къс, малко по-дълъг. Нали? Съгласен съм. Може да има някакви нинджи там за 6-12 месеца се оправят, но аз даже не си спомням, съм виждал такива. Просто отнема време и трябва да приемем, че отнема време. Тия хора, като твой приятел, които са в тази ситуация, просто сяда, прави си план и действа. По този план. Добре. Добре а... И аз разбирам, той е в ситуацията, ама той няма вълшебно хапче. Ако тази ситуация, къде е пап в след 6 години или 5, нали. Що ще го взе тоя бизнес, пред това, що не се подготви. Нали? Разбираш ли, се, сега не можем. Щупил си крака, как да не ми е щупен крака? Ми не може да ти е изчупен крака. Щупен ти е, лекуваш се и през това време нали? нали? научаваш се как да не си го чупиш следващия път. Нали? Той вече е свирено. Тъй като съм се разписал три етапа, решение, знание и действие, искам да те попитам, ни смятам, че рамкирахме първия етап. Да, искам да, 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 попитам, какво трябва да знам преди да стартирам собствен бизнес от към страна, знание. Да. Тоест, как, какви знания трябва да има човек, за да може да стартира? Да, ми ние малко навлязахме в тази тема, нали? Със сигурност трябва да има в тези 4-5 направления, които казваме. 4 плюс 1 на нали, експертизата. Нали? Припомням, финанси, бизнес планиране, търговия и менеджмент. Човек трябва да има някаква поне базова подготовка. И петото е да бъде експерт в това, което ще прави. Нали? Сега. И има една така малко грешка, че няколко пъти хора скатаха, аз ще няма хора, кои които разбират. Ти няма и който искаш. <съща> Въпросът е, че ако не си специалист самия, как разбираш, кого не имаш? Как разбираш, че той е... Ти трябва поне, поне да си не, не е нужда с най-добрия, но поне трябваш да някакви базови познания, да можеш да прецениш човека, с който ще работиш, нали? аджеба. Всъщност, докъде е стигнал? Така че, това със сигурност човек трябва да го знае кога стартира, А и вече нататък има много неща. Нещо по-конкретно там се разписал, да я ги говорим. Да, първата подточка е да. как се създава подходящ за нашата стратегия продукт. Да, това е много хубав въпрос. Да. Когато вече имаме яснота, примерно искам да решавам здравословен проблем на сферата на здравето. Обаче сферата на здравето е много широка, както казахме. И да речем, човек казва, добре, аз искам да реша проблем свързан примерно с а, това хората да могат да, да, да имат по-рядко -по да се разболяват. Примерно това речем някакъв такъв тип проблем. След това е добре да дефинираме, да, да го направим максимално конкретно. Решаваме, че е здравословен проблем, решаваме, че е свързан на маля на, болест, на болестите и решаваме кои точно болести, т.е. какъв тип проблеми, които хората срещат, не ще фокус, да може да са респираторни заболявания, може да са свързани с раковите заболявания, може да са на сърдечно-съдовата система. Нали? Какъв тип проблеми може да е свързан с барналата? Това е модерна сега е болест, нали? Какъв тип проблеми точно искаме да решим на хората? И оттам вече идва отговор на този въпрос, като дефинираме, че искаме да занимаваме, примерно, с респираторни заболявания. Там е фокуса Ние изграждаме стратегия как да изглежда нашия продукт така, че да може да реши точно този тип проблеми. И това, между другото, е много важно, защото много има бизнеси, които са наистина много добри, наистина решават важен проблем, но много трудно се комуникират. Аз съм срещал такива. И съм клиент на такива когато са ми го продавали, например, нали, за тия машините за биорезонанс, да съм те разправил, ти никой не може да разбереш какъв проблем ти решава това предварително. Толкова има е лоша стратегията, разбираш ли? Те ти говорят, 6 пъти говорих, с той, аз не мога да разбера какво иска да ми продаде. И такъв го гоня и вика, маха се от тук, няма да дам 4000. <съща> защото, аз не мога да разбера за кой ми иска 4000, разбираш Накрая жена ми разбра, защото, нали, аз викам, иди при жена. Най-вероятно, прочети някъде. Може е. би нещо е прочела, викам, иди при жена ми, аз това никога няма да го купя. Тя разбра, обясни ми го и го купихме. И после му се обажа да му се извинявам, че съм го гонял, нали, защото продуктът е много хубав. Оттам идва, защото хората нямат е, е, тази точка, не са се разписали добре. Нали, стратегия за продукт, т.е. с какъв точно проблем решаваме. Ако той беше дошъл и ми каже, виж, ако купиш моя продукт, ще намалиш ходенето, нали, децата ти ще ходят 70% порядко на лекаре. Това е абсолютно разбираемо за мен, е нали, защото неговия продукт таргетира това, т за което сега в момента давам пример, той таргетира да си правиш сам. Най-ценното е диагностиката, която ти даде. Той е даде много добра диагностика от дома. Практически за почти всички видове органи и системи може да ги диагностицира от дома. Тоест .е. намаляш ходенето на лекар, защото ако те заболи нещо или се чувстваш неразположен, ползваш уреда и той те диагностицира. И той очевидно е насочен в тази посока. Въпросът е, че никой не ми го каза. И аз там не мога да го разбера. Така че това е много важно. Нали, да си, човек да разб... точно да реши кой, какъв проблем ще решава неговия бизнес, да го сведе до максимално разбираеми за клиента параметри. Защото нали, на мен, ако ми кажеш решавам ти проблеми, свързани с здравето, точка. Добре, чао. Нали. Ако значи Не това, може да си го представиш. Ами да, какво значи това? Те, нали. Така че оттам идва. Е, това означава да имаме добра стратегия да, за самия как да изградим продукта, когато знаем точно какъв проблем ще решава. Добре. Следващия проблем, който възниква и виждам, че може би този от бизнесите, за който ти говоря, който е само с 5000 лева месечна печалба е проблем с ценообразуването. Да. Много често, ето аз забелязах, когато хора е в сервиза си посещавам в момента два сервиза и много често клиентите при, са ми споделяли собствените на сервизите, че клиента отива, аз ще си донеса частите и сервиза е мат, защото да кажем клиентската цена не е случайно на частта е 100 лева, доставната е 50, клиента обаче намира магазин там някой си, те гледат да продадат и му я дават на цената на сервиза. Тъй като на тях крайната им цел е, аз няма да забравя, бях дистрибутор на Сила БГ на времето. В началото имаше огромна разлика между цената за дистрибутора и цената за крайния клиент. Да. В един момент пуснах онлайн магазина, в онлайн магазина цената е като тази, на която на мен ми я дават, освен че доставката е безплатна, пък при аз трябва да, да платя за доставка, а освен, че подаряват и шейкър, защото примерно трябва да привлекат клиента, маркетинга е такъв, при два продукта точки трупат, задни карти им подаряват. В един момент аз се обарих и викам, вижте, пичо, и аз. Абе, аз по-добре го поръчам през сайта, отколкото през дистрибуцията. И те казаха, вижте, сайта и дистрибуцията са различни канали. За нас е важно да продаваме. Даряваме той и всички клиенти са научка къде е сайта е сефтиното и с безплатната доставка и с шейкъра и с точките. И в един момент никой не пазаруваше от нас и ни зареждахме тук няколко фитнеса, спряхме да ги зареждаме. Та, в тази връзка, нали, те като търговец, и тя са се прави, иначе как пък ще влязат на конкурентно предимство. Когато продукта не е добър, ти знаеш цената. Да. Добре, обаче сервиза не е така. Повечето клиенти не осъзнават, че ако сервиза смени една част, той носи отговорност. Не осъзнават, че ако сами се сменят частта, никой няма да им даде гаранция една година, да речем. А, как ние да ценообразуваме продуктите в нашите Услуги по правилния начин, mm -hmm. за да може да изкарваме добри пари. Това много хора се притесняват. Да. И по, по тази причина според мен, много бизнеси почват да свалят цени и в един момент сега до. Статоце това е ключово. То е много свързано с полезността. Много пряко свързано. Въпреки, че не се разбира винаги, как трябва да се набр... като, как ако ме питаш като проценти, нали, като съотношение, това е много индивидуално, зависи от бизнеса. Дали е продукт, дали е услугов, дали продукт сам си го произвеждаме, дали сме производствено предприятие, дали сме търговско предприятие. Нали, много е особено, но това, което въжи за всички, е, че продукта трябва да е такъв, че да може, в него, в цената трябва да се включат всички видове данъци, заложително. нали? Трябва да се включат всички видове заплати, ова, ов, нали, такива, администрация, защото нали, заплата на първо, че някой може да, нали, да сменя частта в магазина, може би това, това е сервиз, де, но сервиза може би има някакво счетоводство, някаква секретарка, нали, някакви други хора. Тоест .е. всички разходи трябва да влязат в ценообразуването. Трябва задължително да влязат 30% от печалбата да се заделя за краткосрочна, средносрочна и дългосрочна развитие на фирмата. И след това е, че трябва да остане някаква печала. И ако установим, че не можем да продаваме на тази цена, която се е появила. Защото тя са по еднаква цена. сега ще го разписваш. То това означава, че просто не е... Той, този бизнес модел, който ни е ползваме вече е устарял. Това означава. Това е отговора на въпроса, трябва ли да продължа по този начин или не. Разбираш ли? Това е като една печка, бе. Примерно... Имаш акумулираща печка и не знаеш дали скупиш климатик, да речем. Това ти е альтернативата. Не си сигурен да ли там 2000 за климатик. Сега ще смяташ. Колко киловата харчиш на месец, какво в отопляваш, климатика, колко ще харчиш, накрая, ако излезеш, че имаш 100 лева разлика или 200 лева разлика в тока на месец, може би е изгодно да скупиш климатик. Схващаш ли? Също и с бизнесите. Повечето бизнеси е тази математика, не я правят. Те, те го правят отзад напред. Колко можем да продадем? Колко е готов да плати клиент за това, което в момента ние предлагаме? Това е напълно погрешно. Трябва да обратното. Какво предлагаме ние и на колко трябва да го продадем, за да можем да съществуваме? Е, това е правилният път. И накрая, ако тази цена, която се получи, е приемлива за пазара, продаваме. Ако не е приемлива за пазара, почваме да пипаме продукта и при го оправим, не продаваме. Ако знаеш да пипаме продукта, проф сервиза, с примера сервиза, който ти ми даваш, Могат са много неща. Можем да оптимизираме самия процес. Примерно скоростта можем да оптимизираме качество, мога да видим нови, нова, нов продукт или нова услуга. Примерно при сервизите конкретно има и огромен, огромен проблем, е, че всъщност никой не носи отговорност за нищо. Това е истината за сервизите, генерално по света и в частност в България. На теория, като не оправи нещо, носи някаква отговорност, на практика никаква отговорност за нищо никой не носи. Това отдавна го знам, аз и затова знам, че сервизите всъщност, тъй като не виждам някой да е тръгнал в правилната посока, правилната посока е Сервиза носи 100% отговорност за автомобила. Ако има сервис, който аз, нали, всичко в колата ми се поема от този сервис, разбираш, смисъл, аз не трябва да, нищо да мисля, имам някаква фиксирана такса на месец и точка. И за тази такса те ми правят всичко, който ще разстане. Да нали, това е единствената услуга, която има смисъл и аз за това знам, че сервизната дейност в този вид ще изчезне следващите 10-20 години защото знам нали, на къде върви аутомотив индустрията. Тя върви изцяло в посока от на автомобили под наем, с пълна гаранция от страна на компаниите, на който може би не го знаят всички, но вече имат всички, големи компании. Нали? имат тестови такива проекти от няколко година сам. И Mercedes, и BMW, и Peugeot. Нали. Различни са формите на тия проекти. Прямо в България Peugeot и BMW имат такъв, и в България дори имат такива проекти, наричат се така речния оперативен лизинг. В момента всяко, си купуваш от BMW, от Peugeot, на оперативен език, когато кола. означава, че тя не става твоя колата никога, ти плаща на месечна такса, гуми, винетки, дана, всичко те го правят. Ти само караш на бензин. Код да стане, отиваш при тях. Каското те го правят, всичко правят те. Ти не се интересуваш нищо. Това го от няколко години в България, в момента. И всички имат такива големите, някой не в България, още навсякъде в света и до 10-15 години, аз защото познавам много хора нали, в този бизнес на световно ниво, Личен приятел ми е заместният директора на втората по големина за автомобилен софтуер, компания в света, Германия нали се набира. И просто говорим често е с него и той ми е казал: до 10-15 години изчезва това. Спираме да продаваме. Коли, почваме ги даваме под найем. Те почват да продават услугата мобилност. Всички големи компании са места в тази посока. Разбираш ли? Това е бъдещето на автомобилната индустрия. Те се опитаха с байбек, дават ти колайци Нара, и скупуват да, ти друга. Но... Те са просто голяма индустрия, бавно става, но 100% това е посоката. Дилърите изчезват, сервизите изчезват, разбираш ли тя, външните. Всичко се прибира при тях. Затварят кръга. Да, и става като както в момента си купуваш телефон на лизинг през оператора. е така ще стане. Щупва се, връщаш го в оператора, дава да, ти служебен е, отива, време. Отиваш при тях, казваш колко 500 лева, искам да карам седан, еди какъв си. Идва почивката за две седмици, казваш, мога да си взема бус, защото имам семейство. Да, разбира се, доплащи 1000 лева. И взимате бус за две седмици, разбираш връщаш буса, взимаш си седана. Е така ще. И, и тогава вече, и тогава ще се появи ей тая, защото правилният продукт в момента го няма. Дори нова кола, ако си купиш, го няма правилният продукт в момента. Ти си я купуваш нова, тя щупва са, три месеца не я дават, плащаш някои неща. Чакаш година и половина, няма чупове да тя донесат в момента. Да, да някаква глупост е Той и в момента правилният продукт, съвременният продукт нали, за съвременния свят, го няма още в автомотив индустрията. И ще се появи. Когато се появи, съжаление, тия сервиза ще измрат всичките. Добре. Всъщност, може би е добре. Не съм не, знам го, защото има питаш колко да направи този човек, той трябва да направи това. Ако може да го направи. Ако не може, няма шанс, то, нали, просто, или трябва да сме ли, генерално а, нали, самия, самия, продукт, защото това сервиза да, нали, Това е просто толкова старо като... Това е една 100 години бизнес, разбираш. Той е много стар като модел. Съвременният свят абсолютно не иска такъв тип модел. Не иска. Той иска модел, който да е съвсем друг. модел, който някой да поема отговорността. В момента няма, няма така отговорност. При мен съм правили са грешки много пъти в сервизите, които аз. Всъщност аз в два сервиза хоря. Единият ни е клиент, а, другия не. А, този, който не ни е клиент, той ми е вече от 10 на години го ползвам. При него съм забелязал няколко пъти, в които той казва, да кажем, сменял ми е гарнитура, която е течала, и след няколко месеца отивам за нещо друго, примерно за масло. Няколко пъти се е случвало да ми каже, Цветане, тая гарнитура, рето я сменяхме не е добре, ще ти я сменя. И после няма в сметката ми. Пише смяна гарнитура, нула. Пиша, Дали, това, пис... Искам да кажа, че има такива, не, но са много. Не, малко. то не, не, че това не е това. Той просто е по-съвестен такъв механик, да речем. Това не е бизнес модел, разбираш ли? На това, че ще смени някаква част, която грешка е допуснала, това е окей, okay, но това не е цялостен бизнес модел. Цялостен бизнес модел, колата не е негова. Разбираш се? Ти да кажеш, подарявам ти Подарявам ти мерцес. Искам да ми кажеш колко престола на месец, квото и да стане да го правиш. ти. Една стотинка не искам повече да е, е той ми каза, два бона, хиляда лева, това, това е. Това е, е. Okay. е правилният модел и тогава вече той наистина ще ти ремонтира колата. Докато не се случи, защото той няма да ремонтира Колата никога. Никога няма да се случи. Защото ако той знае, че тази кола вече е негова отговорност следващите 5-10 години, аз без да съм специалист, сещам за хиляда неща, които мога да направя. Примерно, аз, ако аз съм монтьор, да речем на повече, аз никога няма да сложа дискове такива. Аз винаги слам спортни дискове, защото издържат три пъти повече. Ще подсинковам отдолу всичко. Нали, частите за не са, да не ръждясват. Имах хиляда неща, ето мога да направя, разбираш, да съм сигурен да увелича шанса, то да ни идва повече при мен. А ще сменяш маслата на време, даже малко по-рано. Да, беше намеря, даже... Okay. Нали, всичко ще се промени. Мисленето тотално ще се промени. Да, защото ти искаш тази кола да е много здрава в Да, да не съм, то да ни идва. Между другото, знаеш, що се махнах от предния си сервис. Yeah. Дали, малко ще го превърнем в подкаста, yeah. ще отклоня за една минута. Защото той... Аз му казвам, човек, това не е добре. И той казваше, примерно, карето ми заминава, може да се дощупи по лоската. Yeah. И той казваше, виж, а, виждам, че не е добре, обаче ще изкара още. Да, е, е затова да. се махнах човек, защото той чака да ми се запали съединителя на пътя и тогава да го смени, понеже има много работа. Съгласен нали, съм. Обаче едното, нали, ако чакаш много дълго карето, тя ще се полоската, карето ще е пет пъти по-евчено от полоската. Е по После да, ремонта ме. ще е по-тегав. Нали, оставаш на пътя. Ами за това ти говоря, okay. че ти в, в, момента е така направено, нали, че дори клиенти, които могат да си платят и искат, нали, аз спомням за ви кола, Имах една кола на Мазда CX5 и точно беше текла гаранцията и бяха дали нещо да я правят. И той ми казва в сервиза, идва на това, направихме, ай вика и махнахме, как се, това е да абсорбира газовете, как се казва? Катализатор. Катализатора. И вика и бая паснахме го, нали? И, това... и аз така стоя, що ми сложихте нов? И той, и той ме гледа, къв... еми, що струва 2000? Еми, им е проблема, служете ми нов. Аз искам да имам катализатор. И то, и ми то вече не може, него го пасна. И то, то не може, това е необратим процес. А, необратим. обратим. Ще да. сложат, ако искат, ама ще вземат пари твори а, път. Абе, специално в тия мази, аз после пробах на други места, май не стане стана, Нещо се бъгва много компютъра и много е тега. Един път направили се там, защото ти трябва да излъжиш компютъра, нали? с някакъв софтуер. И разбираш, аз стоя и такъв, и той е в защото на лятото клиент. се запознахме, беше с нея. Да, обаче и аз в как може някой да мани катализатора, даже не опита да не искам нов, разбираш ли? Това, това, е мисленето, нали че... Това е първо... И, от... и от там, и на таз, таза, тази, маза, нали, само ще кажа, какво случи, първо мирише на леш, отзад, защото той почва да мирише, нали, като нямаш катализатор, той има и други ефекти, нали, освен Нарича, трябва да почва да мириш колата. Да, Газовете не са по-мръсни. Ти си пича за замърсяваш, освен всичко. Да. Това е оставило да речем, че аз не съм много по-зелен. Е, то си нещо? мирише. Не, но на мен си ми мирише, <съща> разбираш ли, <съща> на мене. Освен това, а, взе да прави проект по компютъра, блокира ми скоростта котия в София. Супер много неща да сега се случват, разбираш, заради това разбазикване на компютъра. И това е, нали? Да... И това е, защото просто не, не той е отговорен за тази кола. никой, не поема, никой не поема в отговорност. И това е типичен проблем. По закон трябва да имаш катализатор. обаче пък не е незаконно някой да ти го изреже. Това е смешното. Както ли? Това да, е да, тема, да. не да. в това. Нали? Но а, това е. Да. Да. Сега. Имаме вече идеалния продукт. Да. Вече задълбахме да в сервисите. Дай да, на да на сервиса. Имаме сервис. Казали сме си, окей, а, ние ще предлагаме услугата, вземаме колата от клиента, ето аз имам този проблем, колата на годиницата ми е готова от два дни, аз не мога да стигна до сервиза. Сервиза ма чака да очада. Днеска снимаме вчера, снимаме утре имам друга работа и не става. Направили сме перфектните условия за нашия клиент. Имаме барче, ако той иска да чака там. Имаме услугата да я вземем от тях и да я върнем. Имаме услугата да му дадем автомобил. Т.е. вече сме в пъти да кажем шумен, аз не знам сервис. Същност само един от сервизите, които ползвам, който като се оставя колата, ми дават оборотна на кола. това е много добре. Ако се налага, идват да ми вземат колата, отиват правят и ми я връщат. Нали? Това е за мен е топ, защото просто го няма. Нали? Тоест, имаме вече да кажем някаква услуга. Решили сме планирали сме я, включили сме я в цената. А, имаме... Огромен списък с клиенти, както ти съветваш. Имаме номерата на тези клиенти, познаваме се с тях. Как да я продадем? Как се продава вече услугата, която вече е адаптираната новата услуга, която вече е на нива е, отгоре. Е, това е. То казваме преди малко, че това е голям проблем на много бизнеси, че нямат добри търговски умения, и оттам във фирмата никога не възниква търговски процес. Продажбата е на Ко ми някой, комини някой, ко влезе някой на този принцип Или най-проактивния вариант е ще пусна реклама нали по радиото по да фейсбук. кажа безплатна смяна на масло да си таком флаери мога да раздам всяка такива неща истината е че това нали рекламата си има своя смисъл в търговията разбира се но той примерно е ни 5% и накрая тя реклама се прави накрая ако нищо друго не работи <сък> нали вече ще изчерпа потенциала на това което нали имаш в момента Рекламата се прави съвсем съвсем накрая просто хората трябва да се научат как се продава Нали, не мога да го обясня за 10 минути, нали, но мога да спомена търговския процес. Имаме и други нали, имаме подкастове с специално за търговски умения. Мога да го изгледам. Я имаме и курс. И имаме и курс 3 месечен, който на път да стане 4 месечен, защото нали, просто малко се увелича, където детайлно обясняваме нали, всъщност какво представлява търговския процес, кое е цикъл на покупка от страна на клиента, кое е цикъл на продажба. Нали, параметрите, как да се изготвиш търговска документация, как да си направиш скриптове, как да си поддържаш списък с клиенти, как тия хора да, да ги контактваш, как се провеждат срещи с тях. Не може, разбирате ли, в смисъл, една фирма не може да има е търговски отдел. Той е абсурд. И примерно, когато фир... бизнес е много малък или, или самият човек а, или бизнес е създаден около това, че някой е специалист, както нали, очевидно е, с... е, твоя приятел, не? той е специалист в а... Бизнеса си. В услугата на автомонтьорите там, какво беше. А, да, добре, окей, те, които говоря в момента. Да, да, в такъв смисъл. И обаче до то там, той е просто специалист в това. И той даже не мога да една къла, че нали, трябва има търговски отдел, защото кой ще продава този търговски отдел, като този сервиза е пълен. Ама как някой продава? Ти си сервис, хората да имат коли, имат безброй нужди. Нали, пример, да. Първо аз не мога да разбера защо хората е, правят ремонти нали, на автомобили, не предлагат услугата измиване на автомобил, не предлагат услугите на нали? Услугите там да ти напълнят течно за чистачки, на Така. Никога... това не го няма, разбираш. Що не предлагат услугата автокаско и такъв, нали? Разбираш, що не предлагат много други услуги, не? които могат да... О, около автомобилите има безброй неща, които могат да се измислят. Въпросът е, че а, причината това не се случва е, че те всъщност са изключително слаби търговци или даже никакви търговци. Не? А, защото тия хора са там. И ти ако си истински търговец, трябва да начин да, наблюдаваш, по-скоро, ако знаеш да намериш начин да го наблюдаваш, този човек да осъзнаеш какви проблеми има, той тази има много други проблеми, освен конкретната полоска. Ма, и съответно ти да ги идентифицираш, да ги решиш и да изкараш екстра пари. Най-лесно се изкарват пари от готов клиент, от, бивш клиент, защото от новия е по-трудно. Те са дошли при теб, имат доверие, има хиляда начина да изкараш първо от на автомобил. Обаче никой не го прави. Така че търговските умения са мега важни. Трябва да се изгради търговски процес и тук се връщаме на, в началото, че просто трябва да се отдели време за образование. Нашия курс е много подходящ. Има и други нали, образователни продукти, сферата на продажбите. Както искат да го направят. Нали. Но това е като всяко друго Не става с четене на книги, само да ви кажа, който гледа, не става с четене на книги да станете търговци. Това са легенди. Книгите много помагат в контекста на образователни продукти. Образователните продукти винаги са курсове висши училища, нали. Образователен продукт бе процес, който е цялостен. И книгата е някакъв а, като учебник покрай курса. Е, така да го приемем. Нали. и в нашия курс аз преподавам неща по книги. Ама не едно е също да прочетеш книгата, да на курса. Разликата е огромна. Нали. Толкова беше така, като ходим на училище, е? нямаше да ходим на училище. Отиваш на 15 септември, да ти учебника по биология, по химия, по литература и по математика. И ти казват, прочети ги и ела на края на годината, нали. вземеш ама то не е така. Нали. Така че. Добре. в тая връзка, сега като каза услуги, аз виждам, че има сервизи, в които има кафене, има автомивка, има даже и застраховател от обаче никой не ти го предлага. Да, тощика, Тоест, бо... да, точно така. Тоест търговския отдел е куца. И, и то този... съществува. <laughs> да, в един от сервизите, който посещавам, да кажем, те имаха магазин за части, до него имаше автомивка, отстрани имаше кафе с барче, т.е. барчен с да масички и всичко останало, едно по едно всичко затвори. Да, и в момента има само сервис. И то сервиза прави само две-три неща, които са най-лесни да, и най-ново серв... пари Защото виж, идеята да продаваш повече неща, лесно идва на къла на човек. Но знанията и е уменията как да го правиш са нещо различно. Това е различно. Да ти дой на къла, че мога да продаваш за страховки, не е лоша идея да ти дойде на къла, че мога да продаваш автомивка, нали? услугата също не е лоша идея. Ама това не е достатъчно. Процеса. Правили... Клиента не знае, че имаш мивка. Трябва не да му само, Не само, че да знае, то не е толкова... Нали, ти знаеш, търговията е по-сложен процес. Ти трябва нали, в клиента да създадеш това осъзнаване, че това е полезно за него. Нали, не е толкова просто. И съответно, като си необразован, нали, ти все едно отваряш сергията. Това е, нали, на пазара, отвориш сергията и се чуеш, че никой не купува. Еми, ти не си търговец. Ти си Човек на Сергия. <laughs> дали, да, аз имам един а, такъв клиент от а, Габрово, който има такъв тараба та на зеленчуковия пазар. Значи, откакто а, кара курса по търговски умения, дали, биха, човек сцепвам ги. Той продава 10 пъти повече от конкуренцията, се разбираш ли? Същите неща. Зеле, меле, грозде, какъвто е сезона, то там е така през зеленчуците. Да. Същата тараба, дето той пак е наследствен бизнес от родителите му. Родителите му си бяха като средностатистическите работи, нали, такива, горе, долу, като другите. Този е професионален. Този вече почва да става професионален, разбираш ли? Той мина един курс и вика, човек, тема ма гледат, няма повяра, аз продавам с камионите. <laughs> а той, нали, просто някакви базови неща е внедрил, нали, такива в процеса. Той се е създал, вече почва да осъзнато да вижда нещата. И почва да нали, търси нуждата на клиента, говори си, вземем телефоните. Той преди нямаше, той, който е вял Тарабаджа, да запише телефона. И как се казваш? Аз помня в Руса, купувах там от работа. С години никой не съм му за казвам, разбираш ли? а той, как се казваш? Искаш ли, имаме промоции от време на време, ти се обаждам. Те, какво те интересуват? колко купуваш, нали? И се записва. Иван Петров, къде живееш? В коя махала си? В коя махала? Аха. Какво значи ти домати? Ако имате звънна, И човекът цъка. И това ли се къдеска? И да бери, имам домати, кой беше за домати. Виж колко е просто, разбираш. Е, една таблица с филтри. А, даже... Да, бе, виж колко е просто, разбираш. Да. Извън 12-20 човека с домати, и днеска продава 100 кг домати повече от конкурента. Нали, защото просто е решил да пита човека какво му трябва. <съща> Нищо сложно в цялата работа. И така, 10 пъти повече. И аз затова, като им казвам, че курса, който кара поне между 100 и 300% ще увеличи печелата, те не ми вярват. На някой път. Викам, ми пробвай и ще видиш. Те толкова сте неподготвени, извинявам, че казвам, а това е истината, повече търговци и бизнесмени. Толкова не знаете какво правите. нали, че малко, малко е така да се пепнат нещата, и то става магия. С една масажистка се спомням в Русе, значи за от февруари до декември, колко там, 11 месеца, да една година да го сложим, беше работила 9 години, изкарваше 800 лева оборот, и аз си обещах, че ако ме слуша до края на годината, ще изкарва 2500 лева минимум. И тя беше абсолютно скептична. Така, вика, невъзможно е това. В Русе, той, те са бедни, никой не купува. По... Между другото, защото вчера с Гормен твой той приятел, дето сега в да работи, защото си мисли, че в България някой е да му плати прене. пари, просто е слаб търговец. Това е истината за това, твоя приятел. Това не е вярно. Аз ти нали, не нали, да му го кажа, вика, май да не. Просто е слаб търговец, разбираш ли? Не е вярно това. България хората имат много пари. Просто няма търговци да им ги продават нещата, да, да им обяснят, че им трябва. Та жена я хванах, значи почнахме, Септември вече изкара 2500, нали? постепенно дигахме. Октомври 300, а, ноември леко падна там на 2900, декември 3500 и вече от следващата година се беше трайно 3000. С същата услуга, в същия град, всичко същото, разбираш ли? Просто някакви базови неща по търговия научи как се правят. Магия! Много често чувам въпроса, аз не мога да се справя с бизнеса, защото ми трябват пари. Как се финансира един бизнес? Ще обясним, нали, как се финансира, как правилно да се финансира. Със че е възможно, нали, възможно, е този проблем да идва от другите проблеми, от липсата на образованост. т.е. човекът не може да го подкара. Нали, от там да си мисли, че му трябват пари. Но разбира се, може не не му трябват пари, защото кой е някакъв такъв да си направиш цех или сервиз, да речем. Да. Нали, то не е какъв трябва изпетра. да извадиш пари. Да. Правилният модел винаги е един и същ. Собствените пари ги инвестираме в чужди проекти, собствените си проекти ги правим в чужди пари. Такъв е принципа на бизнес планирането. Никога не инвестираме собствени пари, в собствени проекти. Обяснявам защо. Предприемача има навика да наценява собствения си проект. Да го наценява. Много е яко, ще го направим, защото е вдъхновен. Разбираш, такъв много яка идея. Разбирам. <laughs> Определено разбирам. Да, много яка идея. Да, обаче, нали, тъй като е вдъхновен и когато харчи собствени пари, той няма пред кой да се отчита. Нали, сега ти похарчи твоите си пари, се тая, разбираш. <laughs> Днеска Абе, не продаваме много, нищо утре, нали? И е така, върви. Да, и съответно стават грешки, защото човек генерално не внимава достатъчно, когато харчи собствени пари, собствени бизнес. Така, обаче, когато дойдеш при мен, ми кажеш, Ачка, имам така идея, чувам, така, че ще инвестираш в разни неща, имам така и така идея, искаш ли да я финансираш, да я направим? И ачката, защото вече ачката ще дава собствени цифри на друг човек, случайно, цесо, ще каже, Цезо, я ми обясни, как точно ще изкараме първо от тази работа. Да да видя бизнес плана. Ще кажеш, той ми е в главата. Това е много обичам. Да. Яшке аз хубаво, свали го в главата на хартия и ела пак да говорим. между... То е, е, само е това е по е геймченджер. Много работи, да. да това, това като е го кажеш на някой, той почва да работи вече. <laughs> да, само е това. Нали, безброй хора следвали при мен, аз ще да правя бизнес. Викам, добре, може ли да го обсъдим, ли нали, финансираме? Викам, да. Плати ми бизнес план. И аз нямам. Ими да прави си. Еми не знам как. Еми научи са. Ти си да правиш бизнес, не мога да правиш бизнес план. Дали, това не звучи ли като проблем потенциален? Да? Аз си спомням, ние с теб написахме наша основата. Положихме ми да. съкратения вариант за един световед в парка. Да. Два часа. Точно така, да. Обаче, нали, ето, сега помислихме, виж колко неща е иззад, разбираш Като сядаш, пишеш го, отнема време, мислиш за да някакви неща, нали, трябва да го промениш във времето, нали, той, просто отнема време, сър да седна са помисли малко. И съответно, това с бизнес планирането е много смешно, защото нали, не може ти да си мислиш, че си готов за предприемач, пари да искаш. <същ> без значение ти ли ще ги даваш, пари да харчиш, нали. без значение ти ли ще ги харчиш, нали, твой си пари, или на някой ще ги вземаш, и да нямаш нищо разписано на хартия. Горе-долу, нали? Горе-долу. Нали, приходи разходи, как ще стане, стратегия, някаква конкурентно предимство, нали, някакви основни неща, принципи. Така че, така. И оттам, за това е важно нашите пари да отиват в чужди проекти, а за нашите проекти да търсим чужди пари, защото се появява тази здравословна симбиоза. Аз така процедурам. За проекти, в които аз ще работя активно, аз пари генерално не давам. Нали? Разбира се, стартови неща няма проблем. Но като цяло за развитието аз винаги търся инвеститори. Защото това е здравословния модел. ме нали? пита някакви неща, това как ще направиш, ма сигурен ли си, има такова, има кова. Аз това ми дава инстру... гледни точки, които примерно аз съм нямал нали, преди това, защото много вярвам в проекта си, не ми са мисли <сък> чак толкова много. Да. Също така, когато, има... когато човек се научи да привлича външни инвеститори, т.е. има бизнес план, има добра идея, нали, тогава той е неограничен в финансирането. Защото сега, ако твой човек си е направил сервиза сам, нали, той е има някакви пари, дал ги е, има сервиз, ама сервизите могат да много скъпи. Утре му трябва машина за 50 хиляди. Къде ще ги вземем? Къде ги няма? Пък ако има външни нали, инвеститори, събира ги и казвам, чета. Нали, ето тук сега. Това са резултатите. За да продължим да сме с добри резултати, трябва ли машина за 50 хиляди? Нямаме такива пари в фирмата. го правим, така ли оставаме? Ще дадете още по 10 хиляди или да търсим някой друг да, да вкараме като партньор. Има ходове, разбираш? Имаш ходове, които можеш да предприемеш. Докато когато си One man show, нали, да Show, не мога да разшириш. Истината е, че аз просто не съм виждал бизнес, който... На нали, говоря за истински бизнес, а не за някакви такива, за нечиски, нали. Истински бизнес, който да му стигат парите. Това не съм виждал. Нали. Аз имах пълно в Руси едни клиенти. Те бяха трябвали да правят един специфичен вид софтуер. Много хубав между стана накрая. Нали, като международен бизнес, били са на курса по финансова грамотност, нали. <laughs> спазва всички неща. Много хубав проект и ми вика, ачка, мислим, ми вика да го правим. Обаче, не знам, с финансирането, вика, не знам, според, колко пари сте отделили, вика 200 хиляди. А не, аз викам, имате ли инвестор? Той казва, аз не трябва да нямаме пари. Викам, викам, колко пари имате? Той вика, 200 хиляди. Викам, Цецо, той ти я даш между. Викам, това няма да стане с 200 хиляди. Аз не че разбирам толкова от софтуера, но викам, няма да стане това с 200. 000. Не, ние сме говорили с учетата, програмистите, викам, виж, няма да стане с 200 хиляди, да знаеш. Както искаш, викам, аз от сега бих тръгнал да търся инвестори, ти искаш ги изгърмите на твоите 200 хиляди и после но няма да стане да знаеш. Значи проекта преди година и пълна две беше завършен, последно, нали, като вече готов да се продава, нали? вече се продава от две години, а, в България така добре се продава, вече в а, Испания, Малта, Германия, вече почна да излизат на международния пазар. Той е софтуер за, за управление на заведения. Това представлява хайп софтуер, нали? за управление на заведения. И съответно, мисля, че последно бяха на един или на 2 милиона инвестиция. И имах още много работа за вършене. Той си работи, ти имаш неща за правене. Така работи с инвестиционните проекти, разбираш, смисъл. смисъл. Ти си мислиш, че 200 хиляди ще стане, то няма шанс, че ще направиш софтуерен международен продукт за 200 хиляди. Това е иллюзия, разбирате ли, е приятели, иллюзия. То и аз, между като смятах нашия набок в началото си, мислех, даже и на теб ти бях казал, че за 2-30 хиляди лева сме 100% ще стане. Може би ще стане, ако всички, които работят по него, работят като в комунизма. Да, просто безплатно. го направят и готово. Да. Приятели. Ама <същи> да. иначе, ме да да междуто, аз избягвам вече. А, а, те ще работят като приятели. Yeah. И понеже са приятели и ние им трябва първи, винаги казват, а, виж, аз, нали, приятели сме. Yeah. Обаче там идва един следващия проблем, в който ако ти вземаш от сегашната си работа, да кажем, ти знаеш един добър девелопър, 13, 15, 20 хиляди. Ако ти вземаш 20 хиляди лева от твоята работа и ние сме приятели. И трябва да правиш в свободното си време, което без това ти е кът, защото работа ти за да ти плаща толкова, трябва да си yeah. постоянно на работа, да го правиш ти за мен безплатно. Що? Тоест, .е. той няма мотивация там. И, и, хората, да, може да искат да помогнат, да, може да не им трябват пари, ама пък, той като има почувен ден, те нещат да работят безплатно. И затова никой, който и да е, не трябва да работи безплатно, защото може да работи една сенца, а на втората няма нико желание да Абсолютно си прав. И, нали, на темата с, инвести... с финансирането, това е модела. Нали, трябва да се научи всеки предприемач, това е част от задълженията му, нали, част от а, търговските му умения, трябва да се научи да продава идеята за привличане на капитал в собствената си фирма. Това е задължително. Нали, за да може, наистина, когато има сериозна идея, да може да я реализира. Защото, Нали, той може, както тия моите приятели, те нямаха опита да знаят, че няма да им стигна 200 хиляди. Защото има пица, аз просто го видях, че няма да стане. Нали? обаче, когато дойде момента и наистина не им стигнаха 200 хиляди, когато се окаже, че им трябва 1 милион, <съща> въобще да, да стартират, нали? Те имаха знанията и уменията вече придобити, за да могат да привлекат инвеститори. Добре, ми, да ми как? Да идеята за, за привлечен капитал. Как все пак има сериозни бизнеси, ние с теб често си говорим за уча се. Uh -huh как уча се е ООД. Що е не ООД? Тоест не е АД, а не е ООД. Тоест то как е успял според теб да намери инвестиция този бизнес или... това е част на случай. Трябва да да да, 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 видим как го е направил. Да го питаме автора на бизнеса. Първо, не... това, че ООД, какво общо има. Той първо може да има съдружници в ООД. Второ, то капитал се привлича по много начини. Не е задължително да станат съдружници хората там. То Тоест, може... е една от формите АДИ. Има и други форми, чрез които може да привлечем капитал. Всяка една, всеки, всеки бизнес, когато ще е форма да е, може да привлече капитал. Това няма нищо общо. Това е просто някаква правна урегулация. Ага. Нали? Просто има ограничения са. Все, да има граници, нали, да речем, на броя хора и така. Натат. Да, може да влязат 10 човека. Примерно, okay. да. И по-сложно. Освен това, нали, в конкретния случай може не му е трябвало, нали, аз не, не познавам историята на този проект. Аз не искам да кажа, че няма успешни проекти, които да са самофинансирани. Примери колкото искаш. Еконт, меконт, нали? нали? Разбираш ми, се, има много примери, където хората сами са финансирали. Въпросът е, че, че, нали, че това не е правилният модел. Защото не всеки има тая възможност. И много бизнеси, е, нали, една от големите причини, освен първичната необразованост, която масово бизнесмените имат, една от големите причини много бизнеси да не успяват да пробиват, нали, все, дори с хубави идеи, дори с добри бизнес модели, с хубави продукти, че не успяват да привлекат достатъчно капитал. Нали, не знам дали спомняш, нека сме си говорили за Бог, но аз правя всяка си говоря с хора, с потенциални инвеститори, нали, с някакви за, за компанията. И те ме питат колко ще струва софтуерната част. На колко нали, тия пари, които се привличат, защото на ли, 10 на милиона, казвате, нали, ме питат колко ще отидат. аз викам между 1, 2 до 3 милиона. И те ме питат какво толкова ще прави с тия вътре. Викам, не се притеснявай, има да ги правим. Защото аз знам как се правят международни софтуери. не знам смисъл как, как се пише социална мрежа. Да, но а мен ме е че голям международен софтуер с голям, голяма, платформа така, в контекст на социалните медии на някои езика. Това не става с 2 лея. Разбираш ли? И ако са напълни някой с 50-100 хиляди, ти трябва имаш пари. Защото това строи... не горе месте. само да, примерно, трябваш до Америка да обиколиш най-големите конференции, да, да запознаеш с местните хора. Не си горе по-рано с теб, как ще продадем, примерно, тази идея в американска, как ще намерим стратегически партньор. И му обяснявам на, на потенциалния. Те не, не работят без пари, с партньори. А не само тези, за... това, как ще го намериш, ще на място, как ще го намеря. Отивам ми го намирам. То е там някъде, те хората не са нали, в камената ера. 100% има конференции, експота разни, нали, такива места, Разбраса. къде се събират тия хора, да речем в Германия, в Испания, в САЩ, в Китай, в Корея, просто отивам там. Нали, знам английски, знам горе-долу руски, Два-три лафа мога да кажа на испански, на немски, нещо се оправим. Нали, Google, Google такъв в Даже говори в момента, Котрас... не знам дали си ги гледал най-новите. Е. Ти не. говориш на български, той ти превежда в реално да, време. Да, време. Да, Говорите да, на който даже не го пишеш. Ко трябва преводач да, че си взема, ако трябва жестомимики, ще се разберем. Във, <laughs> въпрос е... Така че така се прави и това не е безплатно. Не знам колко струва. Аз съм обикал да по време на туризма, примерно обиколих, да кажем, Европа и то не е цяла Европа, примерно, първия ми тур, той е глът на едно 60-70 хиляди. Само да, на, на, и обик... да речем на 7-8-10 изложения. Самолетни билети, хотели, такси там, нали, за сина. То е така. Обаче се върнах с е, бахти договорите. Е, никой не вяраше в България. Що? Защото никой не ходи. Всеки стои тук и чака да го намерят немците или азербайджанците в България. И как ще намерят? Те само за тебе си мислят. За пенч от България. Отиваш там на място. Аз спомням в едната. Забравих вече в кое. Аз съм ходил на много места на изложения туристически и някаква голяма фирма и намирам, искам май турската фирма, та е тестор, взето е най-голямата в Русия. За... Тя е турска, май най-голямата в Русия за туризъм. И те някакъв штанта, ма като кафене, разбираш, с сепарета, с бар. Те са големи, много големи. С фронт, такъв, така ето, с компютри, направо продават екскурзии на експото, разбираш, такова на място. И а, сепарета, се парета, сяра, кафета, мафета, нали, с преговори, преговор, И аз отивам, викам, за България, кой отговаря тук. Okay, нали, ние сме на някакъв там акаунт, България е една от десетте му държави, де се занимава с нея. И те такива, кой сте вие? Аз към тук един проект има е туристически, аз връзка с исторически пак, не бях направил туристическа фирма. И тя бе, сега няма време, елате в 2 часа. Към добре. Аз стоям в 9 студента на изложението. Два часа връща, викам, еди, кой съм далеч свободен, викаме, няма време в 3 часа. Аз съм търговец, ме, мама, връщаш 10 пъти, аз мен това не ме пресня. ха <говорить> в три часа ще да. Отивам в три часа, ами сега няма в три и Аз викам, че тук ще го изчакам тогава, що в три и да не... Ни... Скоро. Да. <говорить> и бяхме с един друг приятел, дет беше дошъл, така просто ме продължи. И идва там в момента на жена, вика, кажете, нали? Викаме, тук има проект България, туристически, да, да, нов културен, туристически туризъм, нали? Да ви да разкажа накратко за него. Той, тя да, добре, разкажете ми. И аз казвам, да седнем някъде, над сепаренците, тя казва, не, не, така е добре. <laughs> Защото тя планира да <laughs> даваш картина на три минути. Прав такъв, колкото мога да кажа. И аз казвам, добре, и почвам. Ама аз съм търговец. След три минути ми вика, иска ли да седнем. Викам, да, разбира се. Кафета поръча. Защото, нали, ти казваш, знаеш какво да говориш, нали, като имаш опит в тези неща. Приобщаваше към продукта, нали, знаеш, кой, нали, аз предварително знам къде съм слабите места на компанията. То търсят компанията компания, съответно аз това и обяснявам. След три минути вече бяхме на сепарето, говорихме с половин час, направих с презентацията и накрая подписахме договор. Не в същия момент, казаха, че свързахме с човека в България, който нали, вече на местна почва тук действа, видяхме с него в София. И така, извинете се, оказвам с договор, разбираш ли? Ма как става? Ми е така става. И така ще ни с Бог. Ма как ще продаваш в Америка? Сега ще видиш как ще продавам в Америка. Ще ги намеря най-големите. Всички. Ще ги намеря, разбираш ли? И се някой ще иска да изкарва пари. И не е като тя е правилният продукт, защото какъв е проблемът? Те хората това правят, бе, в Америка. Това го правят, това къде го правят, нали? Просто ще ги намерим. Ще кажем, здравейте, тук ние правим това и това. Какъв е проблем? И така. Добре. Добре, не, но чудесно е. Чудесно е. Аз а, дори предлагам това видео да не е само за хората, които са купили курсовите, а да го пуснем в канала за хората, които са подкрепили канала защото те заслужават също да чуят някаква информация. Това е... Както преценищите то, това. Не, че е по-различно от всеки един подкаст. Да. Защото ние отидахме на... Окей, okay, имаме решение. Имаме знания. Да. И на повечето хора, те, често, даже с Хари това, говорихме, че повечето хора са от много анализ, получават парализа. Да. Парализа от анализа. В тая връзка, какво да направя преди да стартирам собствен бизнес като действие? Какво е това, което да табутне. Защото поче, аз съм имал много случаи и няма забравя една жена, която идваш на нашите семинари. На всеки един семинар тя беше там. Винаги на първия ред, винаги с едните тратки, с едни химикали, пише цял ден, гледа и така. И аз накрая реших, вече, виждал съм 10 пъти, тази жена реших да се наведа и да я питам, извинете, какво записвате толкова много? Ми, за, за дропшипинга? Добре, ма той, той семинар е нали, за както финансовата грамотност. Той го правим вече 6 пъти. Вие да. сте тук всеки път. Да. Нали, той е едно и също. Толкова неясно обяснявам, нали? Да, аз ви се предснявам. Ами, да ви кажа честно, нали, аз искам да знам всичко. Ами, аз мисля, че ако сте го гледала 6 пъти, вие имате достатъчно знания. Почнахте ли да продавате? А, не, не, още нямам регистрация. Аз знам, че ако сбъркам нещо, ще ме спрат и няма да мога да почна да продам. Е, добре, а ви сега като нямате регистрация продавателя. Еми, не, няма, ако ме спрат. Ама ви сте се са спряла сама, виж. 6 месеца, 7 месеца гледате само. Да, да. Нали, е това е. Какво да направят тези хора като действие, за да могат да, все пак да стигнат до вопрос. там, къде са да, тръгнали? Първото нещо, според мен, нали, не знам дали тук. Първото нещо трябва да си напишат един бизнес план. Нали, това е ясно. Да седнат, да го си го напишат. Просто. Аз тук давам една много проста рецепта на да. всички, защото виждам, че да. може би ти сигурно го знаеш, но канава. Да. Знаеш ли канава? Шаблон за като напишете канава, да. бизнес план, ще шаблон, да. че mm -hmm. То не е даже не е, софтуер, това е едно А4, което се го принтира човек и пишеш предимствата продукта ти, крайният ти клиент Супер, за кого Просто разка. шаблон, който да ти помогне да, защото ако някой не е писал бизнес план, а, другото което бих препоръчал на хората, да вземат един готов, приятно, фащаш на исторически парк готовия план, почваш да четеш да, и съм да хвърляш да, се да пишеш. Да, да, на да, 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 точки, на които се Много да си хора казват, аз не съм виждал дори, ми изтегли се, те никой не ги... Да, никой... има то... безброй бизнес планове на кида, да разгледаш, нали, и примерни, и реални. Да, да, точка. Първо е един бизнес план. Окей. Заложително... Okay. Второто нещо, заложително да тестват идеята в малък мащаб. Добре. No, yeah. Примерно за онлайн търговията, това е много често така. Нали, Виждал съм много хора, ми казват, добре, първо ни трябва да си направя сайт. Викам, не, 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 никой не трябва да правиш сайт първо. Какво да правя? Първо, викам, взимаш телефона, ексела, Сваляш всички контакти, които познаваш и не познаваш, от Фейсбука и от телефона и почваш да продаваш. Ма как така? Викам, не... почваш да продаваш, защото ти е уебсайт. Дай да тестваме дали тази стока има смисъл. Почваш да продаваш. Ти, кой не можеш да направиш си познати, да продаваш, това, което ще продаваш, на кое ще го продаваш. Нали? Ма не, ако се търгуват, си търговец, имам предвид, но какъвто и да е бизнесът, трябва да се тества в малък мащаб. Нали, за да можеш да видиш дали наистина това работи. Сега, Зависи от бизнеса. Някои неща е достатъчно да се тестват един-два месеца. Някои е добре да се тестват една-две-три години. Нали, зависи от проекта, колко е мащабен и така нататък. Първо, аз спорям точно, и е така за исторически парк. И Велин беше направил едно неолитно селище в Неофетрилски. Като... Помня го. Чувал съм го още преди да се запозная с го. Беше... Той работи. Четири години работеше преди въобще да има каквото и е свързано с парка. И Велин беше направил микропроект. Съвсем малък, нали? Стрелял съм с лъг там. Нали да. за да не говориш? Еми той имаше там. Е, не, е, не, А, е, е. да, да, е това. Значи то, това беше изключително успешен проект, разбираш ли? Изкараш супер много пари. Това, това пък ресторанче, че наклона на кафененце, нали? То сепваше. То правиш по 30 хиляди оборот. Аз съм кац. чакал там 20 да, минути, не мога на до кибабче. три артикула. Кюфте, кибабче, да. пързи, Едно кибабче, половин час чакам за да. кибабче, горя, но още по-горя. Стигам, тръгнал съм за две. По средата решавам на три, купувам четири. Защото... Да, да. Да. Не, беше okay. много, много, успешно. И дам пример. Е така се прави. Правих в малък мащаб. Първо ние като направихме пътуваща изложба историческо величие, нали? Първо направихме пилотен проект в Шумен. Нали? Правиш една, да видиш какво ще стане. Нали? Видяхме много грешки в Шумен, като я направихме. Нали? Смисъл от наша страна. Веднага движение организирахме след една-две седмици във Варна. Така просто тестова. Там също подобрихме много неща от Шумен, но видяхме още грешки. Тестова в Плевен. Нали? там също доста оптимизираме и чак тогава тръгваме да правим национално турне. А не да тръгнеш да правиш национално турне, се окажеш с свалени гащи да по пътя нали, да спреш. То не бъде на работа така, просто тестваш и да видиш. Има ли смисъл, няма ли смисъл. В действията как се осигурява финансиране? Еми, в тия, за плотния проект ли примерно да Според мен трябва да се финансираш сам. Плотния проект. Нали, или някакви много близки твои хора, които нали, много биха вярвали в проекта. Нали, пак зависи сега, защото сега, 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 на изложбата, да речем, пилотния проект, той беше към 150 хиляди, сега като да замисля. Само да го оборудваш. Не нали? ставаш джобни. Не ставаше джобни, да. Картини, реплики на съкровища, нали. Сега истината е, че просто тогава им аз имах възможност нали, да го направя, но да кажем, че дори там, сега, сега като замисля, можеше да го направим и с много по-малко пари. Нали, ако е трябвало да го правим с по-малко пари. Можеме да вземем на заем картини. Имаш, има сценарии, нали, в които да. да, се направи с по малко пари, но аз не, ако бих си се опитал сам да се финансирам нали, бизнес плана, е ясно, нали, и пилотния проект, нали, това бих си го финансирал сам, бих се опитал сам да си го направя това нещо. За да видя да не има смисъл в бизнеса, защото някой път една идея звучи много добре, ма като я разпишем, може би още там виждаме, че не е добре, понякога разписана звучи добре, обаче като я изпълним, се казва, че не е добре, не е толкова добре. Нали. Аз имах такъв случай. Примерно имам един друг такъв бизнес с такива кейсове с картини, а, от а, на историческа тематика героични картини. Нали? Исторически герой се казва. Там на хартия изглеждаше много добре. Пилотен проект направихме, изглеждаше много добре. Нали? Пуснахме го и стана тясното място, че се в на кейсове от Китай. И то точно тогава почна пандемията и изведнъж се оказа, че кейсовете идват с голямо закъснение. Та един човек се е поръчал кейс, не мога да чака 3 месеца. А тези кейсове, имам два такива, просто давам са канята, питам, може ли върху всеки кейс да се нарисува картина? Не. В смисъл, че зависи от, а, а, от а, да. силикон, зависи от материала, да. Защото някои са такива много мазни, но са отлепя, а, да? не става точно. Тоест не е за всеки това нещо. Как защото Трябва да поръчаш конкретен кейс. Ами, Не сме ги тествали, да, защото някои са белеха, да. Там момичето, което занимава, тя тестваше сърдечни марки, да има марки на нали, в тия кейсове, пак са марки, производители. И трябва да се стигне до някой, който да е оптимален, нали, за да, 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 стои, това как се казва, штампа ли се казва? Да. А, принта, Али, да, стои принта, да... ще са бели. Разбирам. Ами, добре, Та, това изчерпа списъка, пък излязахме от формата, който трябваше да бъде един час. Но не се изсещам какво да допълня, ти сещаш за какво можем да допълним ами, виж, в тази то, ситуация? Ами то, виж, то това тема е безкрайна. Аз съм обещал, че някой ден ще направим курс за това. Просто съжалявам, че... Нали... Курс за кое? <с <с е> за бизнес планиране, как за кое? А, да. Специализиран курс трябва да се направи в тази тема, защото то е ясно, че има огромна нужда. въпросът е, че и без да има курс от нас, образование има, нали, приятели, има образование в тази сфера на бизнес планирането. Просто трябва да го намерите а, и да се образуват. Има елементи от него. Нали смисъл, има и курсове по някои от насоките, има и книги все пак. Въпросът е да човек да, да иска да се ограмоти професионално и да търси отговор на въпросите, които има. Защото това е основното. Не бързайте да ставате бизнесмени. Моя съвет е, ако някой много бърза, иска отнеска да почне, да не са напъва да става предприемач, а първо да стане търговец някъде. Това му препоръчвам. Това е, нали, не това много добре съм го забелязал, че работи при нас, защото при нас идват всякакви хора. Не, и те имат някои от тях, имат предприемаческо мислене, имат някакви техници идеи. Идват при нас за 2-3 години. Ние супер добре ги школуваме в сферата на търговията, нали, защото ние сме финансисти, но за да продаваме за страховките, инвестициите и, нали, и курсовете, трябва да имаме и търговски уме. И след това той вече излиза и прави каквото Обаче е станал много добър в търговията и е много добър в финанс. Тоест, .е. безплатно е получил два много големи бонуса. Нали, от, дали, от тия другите, от тия пет, които са дали, нужни за един бизнес. Така че, ако сте в началото и нямате търговски умения, дали, това може не само в нашата компания, заповядайте в нашата компания, дали, но може и в която и друга компания. Дали, просто започне с търговията. Търговски продукти има много, фирми, които ще дадат шанс да продават, има много, може вашия си продукт да продавате, без да сте в контекста на ваш бизнес. Какъв е проблема? Дали, ако не е някакъв хипер уникален, намираш него, и, го има този продукт, просто го продаваш. Аз спомням първия ми онлайн магазин, защото аз съм мал онлайн магазин на времето, той още работи, някой там го работи. Точка БГ казва. Дали. И всъщност той е парфюмерия и козметика. Дали, това продавахме, обаче тогава той беше след фалита и там нямахме пари, Или на излъга един приятел, че давахме ни пари, направи сайт, той ни го направи. Как да е. И аз викам бях да аз стоя, нали, без сайт, без на колкото нямам сайт и на екселска таблица. Защото вече бяхме се разбрали с едроваците и бях кръстиха на екселска таблица оферта за приятели. Идваше понеделник офертата, от три, от три места оферта по ексел, по имейла. Аз се обеднях в една таблица, увеличавах с 20% цените. Пише отгоре оферта за... Това беше по-ниска цена от пазарната, не? Оферта за приятели и заедно да ги прозвънявам. Здраво, аз ти тук ти пращам всяка седмица по имейла, една оферта за парфюми и козметика, идеални за подарък, за т.н. Значи взема да правим по 3-4-5 хиляди обороти, още в първия месец, без сайт, консултативно по телефона. Къротсът е тотално пред магарето. <съща> Но за повечето хора това не е логично. Еми, Те почват е, от аз сега ще направя един сайт, една реклама, банер да, дизайн, лого, да, бе, типография. Той никога, той никога не става търговец ти през цялото време се фокусирам върху техническата част. Да, не, ма това казвам. Той се фокусира в онлайн частта, а пък пропуска, че това е прилагателно. Онлайн търговия. На прилагателно съществително. На основното е търговия. търговия. ти трябва да си търговец и после сайта само помага. Нали, той помага, нали, естеството. Да, е... По-рано се говорим с те, той много помага. Ама той помага, той не може да е основното. <laughs> нали, няма как да е основното. Основното винаги е човешкият контакт с човека. Търговията. Ачка, благодаря ти много за споделеното знание. Аз ти благодаря за Лъвове! Атака! Атака!